И здравейте хора, аз съм Симеон от Jungle Spiders и преди да започне този клип ще ви моля да се абонирате за този канал Fusion Master. Линка за канала му е в описанието. Така че моля ви абонирайте за него. Той прави много як креатив сервер, който ако стигне 1000 абоната сигурно ще го постнат, защото той е само с 30 сега, но ако му се абонирате сигурно ще набере повече абонати. Така че линка е в описанието, абонирайте се и очаквайте да видите неговия креатив сервер в The Block. И нека започнем към видеото. И здравейте хора, аз съм Симеон от Jungle Spiders и днес ще снимаме на Brawl Stars. Ще правим хора на пастички. Сега ще поиграем малко Soul Showdown. Може да има стрим. Не сега, след няколко дни. Може би последния ден от ваканцията. Сега сме неделя. Така, тук има някакъв. Охо, Ел Примо. Не благодаря. Отбегай от бирата, бе, Ел Примо. Нищо не е ставало. Пак мачкаме. Нищо не е ставало, просто някакъв грозен Ел Примо да иде от някъде и реши да се направи на умен. Съждам се бавняр. Ел Примо. Нямаш приятели, Ел Примо. Слаб си. Ел Примо е слаб. За шаудаун. Просто като ми дойде, като се залепи до мене, няма какво да направя. Шо ме толкова ударили? Приятело. Не нали ще ме ръшка за мен? Кой съм аз? Айде, това дарил гризна. То Storm боли. Така да е Storm газ. Чайте се бъркам от Fortnite. Айде, дарил гризна ли? Айде, гризна. Още един дарил гризна. Дарил срещу Спайк просто няма шанс. Спайк според мен е най-хубавия легендарен бrawler. Всички са хубави, да, ама Леон е най-бъхнатия. В миналия апдейт беше най-бъхнат, сега вече е малко нърфнат. Аре, умри бе! Тук ще се скрия сега. Не искам да ме правят на пастет. Колт, аре бе, приятел! Колт, ще ми се правиш на твоя ли, брата? Айде, гризна. Ей! Нищо не е ставало. Това заболя. Този бул просто не знам откъде да иде. Просто дойде от някъде и ме оплаши. Той ме оплаши, затова загубих, не за друго. Ох, още един Ел Примо. О, не. Бегай от бейрат, приятели. Моля те, разкарай се от живота ми, Ел Примо. Моля те. Приятел, моля те. О, не, мъртс. Еше ли? Накъде бегаш? Айде, гризна. Сай това бъл ще гризна. Както винаги. Там някакъв Ел Примото се бият. Още Ел Примото. Какво се случва в тази игра? Голяма грешка, Ел Примо, голяма. Къде? Не може би голяма грешка. Малка грешка, но все пак беше грешка. Слизаха демите. Хора, пишете в коментарите на какво искате да снимаме най-много. Сигурно на Майнкрафт. Но просто дайте идеи на какво да снимаме на Майнкрафт. Няма да слизам надолу, защото сигурно пак ще дойде Ел Примо. Да, или Бъл. Още по-зле. Ще ме направи на пастет това Бъл. Бъл, бе и отбирата, бе. Не! О, не. Аре, остави ме намира, бе. Абе, ей. Ташахис. Ти. Бати говедото. Спайк е най-великия. Много искам да взема Секура Спайк. Това е розовия Спайк, ама много яко изглежда. Еса, това гризна. Сега ще се търят, така че няма го бия. Ли пъмп. Тоска, а не ли пипа.
Айде, гризна. Смей да ме ръшнеш. Гризна, ай. Така, 6 човека сме. Умирай. А! Само изплаши. Нита. Не, Нита! Това беше толкова накосан. Чайте се хилна и сега ще убия този бол. Чайте, случайно стрелнах. Аре, бъл, ела ми. Нали си много добър, това беше то в началото, дето ми тормозаше. Айде, гризна. Не гризна? Няма гризнеш. О, това е Джеси Горкото, де чай да го смачка преди малко. И сега ще гризне. Айде, гъга. Winner, chicken dinner. Найс. Хора, също, ако искате, влизайте ни в клана. Ето го Jungle Spiders. Има 3 места, но сега ще изчиста малко след малко. Те, които са неактивните. Айде ще играме с Гого. Гого, аре играме, бе, пич. А, така, дълото. Айде. Ще играме с Гого. Гого, ще ги мачкаме. Добре, аре, аз ще взема този бокс. И с 2 пауъра сме, са явно ще ръскаме центъра. Следвам Гого, защото ми повече хелт. Да ме пази. Бия повече демидж, аз обаче имам по-малко хелт. О, те имат Франкенщайн. Ужас. Франкенщайн и е много слаб и е много силен в шаутдаун. Зависи от положението. Аре, Франкенщайн. Това беше. Не искам да умирам, много съм млад. Но? Еми, умрях. Чакаме Пам. Дай Пам, вярвам се да Пам. Давай Гого. Защо Гого? Защо? Хора, надявам се епизода да ви харесал. Аз бях си именно Jungle Spiders и чао!